съжаление, тук стигаме до нещо аналогично с това, което още от 1997 година наблюдаваме. Те са два такива процеса. От една страна, действително едно табу, едно изчезване някакси на информацията за загуба на акцентите. Няма адекватно отразяване на това, че има хора, които се борят с това, дори за митинги, протести. И другото е изместване на фокуса, изместване на хората, като казахме преди малко по-гласно има. Да. Искам да ви задам един въпрос, който на фотографски език би звучал така. Не смятате ли, че малко преекспонирате ролята на русенци за създаването на гражданско общество? Не става въпрос за екозащита, а за гражданско общество. Ние имаме примери на гражданско общество още в турско родство. Ако си спомняте историята, борба за църковна независимост, която е борба за национално освобождение всъщност, за обособяване. И имаме Доран Кулак и Шабла в началото, в края на 19 век, ако щете, септемврийските въстания също са израз срещу една диктатура. Имаме срещу нашествието на германците в Чехословакия и така нататък. Има разграбване на ТКС-та, хората обратно, но всичко това, вие не падате в празно пространство, така да се каже. Освен това, възможността да действате дойдоха и от това, защото вече социализма беше започнал да се разлага. Спомнете си Горбачовата перестройка, Указ 56 и от тук вече теорията на Тодор Живков да се смешаваме, докато мине бурята, и затова се даваше възможност да покажем и пред света, след Хелзинки имам преди, да покажем на света, че тук има нещо такова. И затова не посмяха и да действат срещу вас, не само заради куличките. Те и в София не посмяха да действат, когато внасяхме петицията пред Народното събрание на някакво власт. 3 страници имам там, подпис съм събирал, където работя, където живея, където съм роден. Към тия 10 000 и няколко, има към 70 и няколко подписа лично събрание, защото хората нямат възможност да отидат до градинката или пък не смееха. Но точно това ми е мисълта. Както вие сте недоволни, че малко се позабравят, така не се ли получава едно пак преекспониране, което води винаги до изкривяване, като всеки смята, че то е най-важно. Не омаловажавам, повтарям. Да, ще ви отговоря. Позволявате ли? Точно така, през Възраждането има гражданско общество и читалищата, които поддържаме, и училищата и така нататък. Това е точно така. Аз, понеже много време се зададох въпроса, дали имаме основания да говорим за... Тук става дума за възраждането на гражданското общество в периода на най-новата българска история, в периода на социализма. В периода на социализма, аз съжалявам, че господин Станчев се тръгна, това може да има протести, говорим тук за горянско движение, ние правихме филм за това и така нататък. Но говорим известен езоповски език на интелектуалците в София, но за открит протест, не санкциониран, демонстрация срещу комунистическия режим, това е първата изява на 28 септември 1987 година. На площада в Русе излизат 500 човека. Няколко месеца по-късно, в февруари, 2000 човека освиркват политбюро, член на политбюро, ЦК, бивш министър-председател, народен представител на Русе и така нататък. Това, според нас, е първата изява на гражданското общество за този период. Ако имате други примери от историята и друго, което искам да кажа, правим впечатление, че всъщност така е. Интелигенцията на София подкрепи Русе, но в Русе, от Русе, според мен, така се получи, как да кажа, те получиха самоувереност и самочувствието, че може да се направи нещо без санкция. Защото това е факт. Вече това е тласъка.
тези хора застанаха и казаха, ето, ние искаме демонтаж. Демонтаж на завода, подразбира и демонтаж на системата. Първо те имаха на какво да стъпят. Така? На какво стъпи обществения комитет, на какво стъпиха интелектуалците? Значи това са успоредни процеси, ние не можем да ги отделим. Аз не искам да уважаваме, просто това е финал. Въпросът да кажем. Ние не можем, това е история, ние не можем като баница да я режем. Това е общ процес. И се е случило. В един момент те се срещат. И се случва това. И е важно да се знае откъде тръгва. Това е историческата истина. Значи ние искаме да разкажем истината такава, каквато е до днес. Такава, каквато ние знаем от участниците. Пак казвам, документите ние не сме ги видяли. Ако ми разрешите от мен един само много кратък коментар, защото почувствах, че това, което казахте, беше обърнато към нас по някакъв начин. Значи да, аз съм съгласна с вашето обвинение участие, че нарочно поставихме акцента върху жените от Русе, защото да, аз мятам и до ден днешен, че тези жени не се знаят достатъчно. Аз самата научих за тях, бидейки на 40 години, едва миналата година, от великолепна година на население на Екатерина, за което им благодаря. И защото по някакво стечение на обстоятелствата започнах да се занимавам с екология последните години и попаднах в такава среда. Смея да твърдя, че съм човек с надсредната обща култура, интересувала съм се от тези неща, преживяла съм събитията на Кристал, от тези имена не ми бяха известни до този момент. И смятам, че има едно нещо, което се нарича обратна дискриминация. Чували сте го, предполагам. До след като толкова дълги години обществения комитет, т.е. комитета за Русе, представляваха Светлин Русев, Нешка Робъртс и хора свързани с Русе. Повярвайте ми, аз нямам нищо общо с Русе, не съм русенска снаха, нямам никаква родствена връзка. За първи път отидох в Русе миналата година, бях впечатлен изключително много от града и от хората. Разговарях с Цонка Бакурова, трябва да ви кажа, че личното ми впечатление е 3 пъти по-силно от това, което се вижда в филма. Просто тенденциозно ние, организаторите, поставихме акцента на жените от Русе. Знаех, че ще има хора, които ще дойдат тук и ще говорят. Знаех, че има хора като Стефан Гейтанджиев от Философския институт на Банково са били в основата на този. Знае, че Красен Станчев е автор на закона, екологичния закон, първия в България, един от авторите. Зная, известни са ми много неща, които може би не са останали непрочетени в нашето представяне, защото ние в това кратко време, което имахме да ви го представим, нямаше как да кажем всичко това, поставихме за дискусия. И просто това беше нашето желание да извадим от тази амнезия. Много за мен финно е пипано. Защо някои хора, някои политически шамани, да ги наречем, предпочетоха някои истини, някои имена, не да бъдат оплюти, изобщо да не бъдат споменавани. Това е най-страшното, най-страшната историческа присъда е точно тази. Защото лъжата може да бъде разкритикувана, може да бъде опровергана, могат да се намерят исторически и всякакви други доказателства, че това е лъжа, а нещо, което е премълчано и не се знае, то остава част от най-много колективното несъзнателно. И само един коментар тук за анекдота, както се казва. Не знам дали знаете, че организаторката на първите екологични протести, масови, граждански, новата зелена вълна, както я наричаме, след Русинския комитет, Надежда Максимова, която е организатор на движението Да спасим Иракли, може би сте чували за нея. Не сте чували. Ето видите ли колко полезни могат да бъдат на такива срещи. Това ми беше една от другите идеи да срещам поколения тук, които са на една зелена вълна, но не се познават. Цонка Бакурова също нищо не знаеше за новото зелено движение. Не знаеше за девойките тук, които се пращат в Европейския парламент, петици се борят да защитат Рила от презастояване. Тази Надежда Максимова се оказа, че е родом от Русе. Но тя нищо не знаеше. Нито за Цонка Бакурова, нито за Дора Бобева, нито за екологичния комитет за защита на Русе. Майка и до ден днешен живее в Русе. Има някаква историческа справедливост, че една жена, която дава толкова много сега за подема за ренесанс на зеленото движение в България е от Русе. Извинявам се за дългата гледка.